Добър вечер отново. Това е предаването Shuffle, музика без ограничения и вече сме с първите ни гости, Ape Man. Здравейте, момчета, как сте? Здрасти, ми връщаме се от студиото, още, както ти каза, леко в космоса. Да, всъщност за мен е огромно удоволствие. Вие сте първите ни гости в новия сезон на предаването. Решихме именно вашия проект да поканим, тъй като е по-алтернативен. В същото време хората ви познават добре, но нека вие сами да разкажете малко повече за историята на създаването на проекта Ape Man. Историята, тя е ясна. Работихме върху един албум тримата, получаваха ли се нещата добре и решихме да си направим страничен проект. Оттам стартира всичко. Всъщност това е Lost Satellite, последния албум на Gravity Core, който предимно заедно правихме. Така. И в ролята на композитор, Петър в неговата си роля и аз в моята. Добре, всъщност Lost Satellite, кога точно, в кой момент, докато правихте Lost Satellite, ви се роди идеята, че вие тримата, може би не е лоша идея да направите нещо самостоятелно? То истината е, че ние всъщност първо направихме даже 3 неща, след което си казахме, явиш, може и да ни се получи. Да, обаче преди това беше, че с Петър започнахме работа по този албум. В един момент се оказа, че начинът, по който трябва да работим с Gravity за Lost Satellite е различен от в предишните ни записи. И т.е. трябва да дадем на групата неща сравнително завършен вид, които Явор там, нали, да научи като текст и да си даде неговата емоция и така, но сравнително завършени. Което означаваше, че трябва да изпея демата в някаква степен, обаче аз не можех да се справя сам, защото никакъв опит нямах в тая посока. И съвсем логично така с Петър решихме към Борко да се обърнем с молба така да помогне. Все пак текстовете са него и той знае за какви емоции става вътре. Най-добре дума. И той откликна и така, всъщност се справи много добре. Кажем, това парче е любимо, Chemical Shock. Въобще нямахме идея да го правим за неговия глас. Идеята беше да е в тоналност и по начин така измислено на Явор да е добре. Това пък се оказа въобще, че не му пасва. За разлика от при Борко, там нещата се получиха веднага. Знаеш, аз даже, между другото, не бях на записите на Chemical Shock. Мисля, че да, бяхте записали вокалите, просто бяхте записали с нашия бивш менеджер Георги Станев. И аз просто наистина имах късмета, т.е. можете да ми завидите, че аз просто като чух за първи път записане Chemical Show без никакви редакции, бях вау. Така най-добре. Да, наистина беше супер. Нищо не можех да кажа. Как просто е готово. И общо взето и по другите парчета се получиха такива моменти, съвсем логично пристъпихме там към основаването на наш проект страничен. Всъщност, със сигурност скоро си говорихме, а може би в главата на слушателите се върти този въпрос. Каква е разликата между Ape Man и Gravity Core? Има чувствителни разлики. Откъде да започнем? Каквото се сещаш, Борко? Първо, посоката и начинът на правене на музика е може би коренно по-различно от това, което беше с Gravity в този албум и в предишни, в които нямам участие. Но като за начало подхождаме по по-различен начин от към идеи. Идеите могат да тръгнат от дори заиграване с телефон, примерно. Или от един Groovebox. Не знам дали си виждал Groovebox, той е една така мини клавиатурка. И то сравнително стар модел даже, който се води релик. Първия, 303. MC303. Доста забравя този модел, между другото. Забравя. Половината ни идеи отсекоха някъде, както и снимките от последния лайв. Да, ако някой намери една карта от фотоапарат, какъв тип беше картата? Студентски град може да съдържа единствените снимки. Единствените снимки от този лайв, така че по-скоро да не ни я връща. Имаме редакторски права, така че никой да не публикува преди да сме ги одобри. Добре, все пак наистина разликата между проекта Ape Man и Gravity Core, освен тази, която ти спомена. В смисъл в звученето. Сега сме в една патова ситуация, защото не можем да ти пуснем парчетата, които сме направили, тъй като те са в етап на завършване и това, което ще бъде и пуснато в Shuffle, е част от албум на Gravity. Да. И може би тук връзката не е толкова очевидна, обаче новите парчета са в своя собствена посока.
Добре, преди колко години станаха? 12 години, всъщност Gravity Call също беше замислен като някакъв проект. Може би Пепи би разказал. Ами то истината е, че не беше замислено като Gravity Call, още не беше замислено като да се издава албум, да се върви в някакъв такъв път към лайфове, търсене на лейбъл. Просто се получи от само себе си с Явор. В началото се събирахме в студиото, просто е така, защото имахме нужда и ни кефеше. Да. След което след малко по-късно се присъедини вече бившия ни басист Ясен Филипов, бивш от доста години. Стефан, някакси нещата станаха от само себе си. Записахме, всъщност първото парче беше част от саундтрака за една компютърна игра, Транс, от която нищо не излезе. Защото беше доста гадна игра. Имам още добри отзиви за саундтрака. Но записахме парчето Хамелеон, което е част от първия ни албум, след което записахме Away, заради което може би си носим кръста, че все още ни набеждават за поп група. Това може би е единственото поп парче на Gravity. Някак си тогава изкефихме се много на момента, в който се получи Away, мисля, че го направихме за 3 дена. Нещо такова. Да. И го занесохме на тогавашните ни издатели. Те бяха, Авеню, те бяха възхитени и казаха, пичо, обаче трябва да го запишете на български, защото конюнктурата е така. И ние казахме не. След което мина доста време, той каза, искаш ли се пак един от тях каза, все пак искаш ли да ти предложа някакъв вариант за текст на български? Казаха, окей, ми хареса, няма да се противя, мисля, не ме разбирай погрешно, не съм против пеенето на български. Просто нищо до сега не ми е харесало като звучене. Получихме 3 текста, от които нищо не ставаше. Той си каза, добре, мамка му, в крайна сметка ще пробваме. Изключително. И така стана. Непатриотично. Изключително, да. След което една местна радиостанция ни въртя, мисля, че една седмица бяхме на първо място в класацията. И като разбраха, че обаче българско парче го свалиха, защото политиката им била да не въртят българска музика. Интересна история, да. Добре, а сега, това е било преди 12 години. А сега Ape Man е нещо коренно различно според мен. Да. Най-вече, знаеш ли, преди бяхме стигнали до един момент в Gravity, който имаше прекалено много, Gravity трябва да бъде това. Да. Докато с Ape Man просто е някакси като в началото, просто виждаме какво се получава. Не трябва да бъде това, е по-скоро. Просто гледаме какво се получава и продължаваме напред. Добре, продължаваме с всъщност парчето Chemical Shock. Да ни кажете повече за него. Аз знам, че Милените участва в записите на това парче. Има и видеоклип, който го пуснахте миналата година, май месец, може би. Май месец беше точно, края на май. Заснета по съвсем непретенциозен начин от един наш приятел, който е страшен монтажист и от време на време влиза и в ролята на режисьор. Той излезна с телефона си и направи един доста урбан клип. Монтажът му е супер. Да. Той е много музикален. Парчето, както Иво каза, то е било с друга съдба първоначално предначертана, но ние като че ли променихме движение. И подходихме малко, може би странно за някои хора, той е влезна в Lost Satellite, но влезна като малко бонус трак и е с името на Ape Man. Той е подписан от Ape Man. И по-скоро беше този мост към това, че ние правим и нов проект. И той е много лично парче. Текста му е автобиографичен и може би единственият такъв текст, който съм писал до сега. Не мога да ти кажа дали по-нататък в Ape Man ще се запази този тип писане, но при всички положения е емоционално и според мен го носи това заряд. Всъщност до сега в историята на формацията на проекта Ape Man сте имали 2 лайфа. Единия беше... 3? Да. 3, окей, грешката е моя. Можем да наречем първите 2 лайфа. Нали? Да, 31 май, ако не ме лъжа паметта, Радио Кафе беше дебютното. 31 октомври на Хелоуин свирихме на един фест. Да, точно така. Да, и 20 февруари. Съвсем наскоро. Нека да разкажем повече за 20 февруари, за както Борко каза, пълнометражния лайф на Ape Man. Свирихте колко парчета, ето тук нашите радиозрители могат да видят пред мен плейлиста. Колко? 12 парчета? 12 като едно... 11 съм тук като виждам, но няма значение, това са подробности. 11, обаче Мексикото, Ню Мексико, имаме един инструментал, който го броя за още едно. Да. Принципно, да, 12.
Самия лайв, как ви се видя на вас? Имаше така хора, които очакваха да чуят Apeman на живо. Мисля, че успяха да ни чуят. Да. Лайв беше готино, но имаше си заряд, нямаше много хора, тъй като ние и не залагахме много да го разпространяваме. Все пак го погледнахме малко като генерална репетиция. От тук нататък ни предстоят релиси, ще пускаме парчета много скоро. Да. И искахме просто да съберем приятели, пред тях да изнесеме, да получим обратна връзка. Дали новите неща, които се опитваме да правим на лайв, се получават, дали въздействат. И като цяло, мисля, че доста положително се приема. Безценен в това отношение беше този концерт. Говорихме с много хора. Разликата от предишните два е огромна. Най-малкото, че ние 5 съвсем нови парчета като продукция и свирихме за първи път при това. Не мога да кажа, че е най-перфектното ми свиране през живота, обаче това някакси нямаше значение, защото по-скоро искахме... Не сме Dream Theater. Никога не сме били и се надявам да не бъдем. Нямаме барабанист. Идва се. Да. Двама китаристи. Да, това е нова концепция. Ние всъщност доста се кефим последните години. Може би последното десетилетие стана доста популярно да си дуо или трио. Мисля, че още най-така мащабно White Stripes и Black Keys побиха този модел. И той се пренесе и в електронната инди музика. Да. До такава степен, че сега повечето неща, които виждам и излизат сега, особено от скандинавски страни или от Уелс или Шотландия, те са се във формат 2-3. Добре, споменахте за издаване на нови парчета. Всъщност в строеж изпълнихте, ти каза 5 нови, съвсем нови. Какъв е плана за издаването и изобщо представянето на музика пред вашата публика? Има ли план? Имаме план за издаване. Съвсем конкретен план. Да. Ами, може би, защото сега сме в една такава ситуация, в която музикалният бизнес, и то не само в България, но особено чувствително в България, е малко на самопромоция. Тоест, ние не сме, зад нас няма огромен лейбъл. Няма и малък лейбъл. Ние сме абсолютно инди. Зад нас няма нищо. Съвсем гаражна група, нали? Още повече репетираме и правим парчетата в гараж. И каквото правиме, го правиме сами. От такава гледна точка решихме, че е по-добре да пускаме по-малко, но редовно, докато направим един по-така мащабен релиз, т.е. с завършен продукт с няколко парчета. И именно заради това, в продължение на 4 месеца, ще пускаме по едно парче на края на всеки месец. Започваме през март. Да. И... Има ли идея кои парчета, как ще се наредят, кое ще е първо, второ? Да. И обаче и да прочетем сега имената на парчета, това да никой няма да говори нищо. Да. Още повече не е ясно и това са имената. Примерно Веселбата, която тук виждаме, това ще остане Веселбата. Е много сериозен сингъл. Имаме спорове по въпроса, дали да остане като заглавие. Дали Кеш или Веселбата. Така. Но може би тук, нали, без да правим нито реклама, нито анонс, сме готови да се включим в един конкурс, който е един от по-големите български конкурси, съвсем скоро ще се състои. Няма да издавам кой е. И там ще пуснем първото парче. Окей. Всъщност, моят личен фаворит от това, което чухме в строежа, ние си говорихме и с вас, беше Devil's Drift. Страхотно парче. Въобще целият лайв беше много на ниво. Поне това, което ние чувахме в клуба. Така че поздравления за това. Ние на сцената не чувахме почти нищо, така че вярвам по-скоро на вас. Благодаря. Добре, все пак, може би, да, вие споменахте, че сте инди проект, но предполагам, че в главата имате някаква идея към кого е таргетиран Apeman. Каква публика търсите? Да, този път нищо не е на всяка цена, за разлика от преди, слава богу. Преди всичко се забавляваме, този проект не е натоварен с някакви огромни очаквания, разбира се, че като музиканти и артисти изобщо
искаме това, с което се занимаваме, да достигне до повече хора. Нали? Звучи като клише, обаче е точно така. И не държим всички да дойдат на нашия концерт и ние сме някакви много популярни и известни и нали, общото така нещата, ако може да се случат по естествения начин. Да. И тази музика да достигне до точните хора. Друг е въпросът, че това е свързано с много работа и трябва да се измисли точно какви адекватни действия да предприемат, но имаме много идеи, имаме план, както вече стана ясно, и то не е само свързано с това кое парче ще промотваме и така, мислим, че този път знаем какво правим и подходящите хора ще го оценят. А като издаване, хората знаят, че Lost Satellite беше пуснат за свободен даунлоуд. Всеки може да си го изтегли. Да, все още. На gravitycode.com, нали така, сайта. Всеки може да си дръпне последния проект, последния албум на Gravity Code. Всъщност за Ape Man същата формула ли ще ползвате? Свободен даунлоуд или може би... Ние още не сме на етап, който вече не сте мислили за... Имаме концепция дали естествено ще има елемент на стриминг, ще има елементи на сваляне, но идеята е началото на есента, някъде края на септември, да издадем EP, което да включва тези 4 сингъла, но и още няколко парчета. И то сигурно ще има някакъв формат. Нали? То е дигитален, виртуален формат, тъй като вече нищо не излиза на дискове или ние нямаме и как да го осъществиме, тъй като разчитаме на себе си на този етап. Но има възможности да се развие. Между другото, това и се връзва малко с въпросът и какъв ни е таргета. Въпреки, че ние не сме маркетингов продукт. Ние сме музикален продукт. Да, към кого е насочено? Но е насочено определено към хора, които следят какво се случва в музикалната сцена в момента и то нямам предвид дали са чували последния албум на Kings of Leon. Защото те са вече една остаряла група от наша гледна точка. Ами, дали слушат музика, която се прави в Канада или в Норвегия. Има хора, които са част от инди сцената и тя се развива в България и с поток от информация, който е огромен. Мислиме, че тази група от хора ще се увеличи съвсем скоро. Пък и музиката ни е доста достъпна. Въпреки, че сигурно пак ще ни обявят за елитарни. Мисля, че този път... И перфекционисти. Перфекционисти, който не сме перфекционисти. Между другото, ние просто обичаме това, което правим. Да. И ако нещо не е съвсем откровенно, се опитваме да се решим от него. Може би оттам се получава една по-претенциозна. Това, между другото, още една разлика с Gravity. Аз пък да върна този въпрос, защото сега нещата ги правим доста по-така предимно за удоволствие, оставяме дори някакви грешки в парчета, по-живи моменти. По-на един дъх случва всичко. Но пък затова имаме повече продукция и някак си не оставяме парчета да ни умръзнат преди да сме ги свирили на лайв, защото преди беше едно такова затъване в детайли. Направо има парчета с години и страдаха от това и накрая вече няма емоцията. Добре, ние няколко пъти споменахме за самия процес на създаването на музика при Ape Man и при Gravity Code. В момента си говорим за Ape Man. Всъщност, нека да кажем кой основно мисли парчетата. Иво е композитор, предполагам на... Да, нека аз да кажа, да обясня това, защото така съм изпадал в немалко неловки ситуации, нали, като кажеш гръмкото понятие композитор. Да, моята работа основна в групата, защото върша и други неща, е да давам идеите. Обаче идеите не са през погледа на един човек. Всеки от нас тримата и всичко останало в някаква степен. И така размяна на роли има доста често. Така че най-доброто мнение надделя. Не мога да кажа, че някакви гласувания се случват в студиото и така няма чак такъв драматизъм, но нали, общо взето спорим и така наравно решаваме абсолютно всичко. Дали понякога просто трябва да решим от 3 или 5 добри варианта на къде като посока искаме да стигнем с даденото парче, така че другия вариант това е твърде относително. Като днес, примерно, да знаем, че трябва вариант, обаче да нямаме нито един добър. Това е по-често срещано. И такива моменти. Добре, текстовете, както и в последните албуми на Gravity Code, са изцяло на Борис, на Борко. Между другото,
Няколко пъти съм те поздравял за жестоките текстове, които пишеш. Много благодаря. Страхотни, наистина. Добре, нека да ни кажете нещо, как вие свирите всъщност няколко кавара на Nine Inch Nails. Кои други групи изпълнители са така ви влияят? Какво слушате напоследък? Много ме скефи последното парче на Foster the People. Да, ние всъщност го чухме малко по-рано в предаването. Така ли? Да. Винаги от някъде да се появява нещо такова. Между другото, да, може би какво слушаме? Foster the People, когато изкарваха Ходини и никой не го беше чул в България. Мисля, че това продължава също. Ходини още не го чул никой. Значи това е било 2012 година. Беше една пролет и нямах търпение. Бях го чул за първи път от един инди плейлист и нямах търпение да им покажа лайв изпълнение, на което ползват доста готина електроника. Беше точно в контекст. Тогава, нали, се раждаше идеята за Ape Man. И всъщност това, което правим не малко, е да търсим нова музика. И да се ровиме в разни блогове, в плейлисти, да търсиме нови изпълнители, които тук що са походили. Днес попаднах на една банда, Mansionaire, която от януари средата е във Фейсбук въобще. Имат 500 лайка, обаче пък са убийствени. Дуо от Швеция, примерно. Така че ние не се ограничаваме. 500 лайка от БГ само, нали? Сигурно това е. Нали? Да. Всичките от БГ. Ние още нямаме 500 лайка. Но може би след първото ни интервю тук при тебе ще завалят изведнъж лайкове. Всъщност нека да кажем, че за нас е най-голямо удоволствие за екипа на Shuffle, че първото интервю на Ape Man, проект, който според мен те първа хората ще чуват за него, е при нас, така че страхотен жест и от ваша страна. За нас е удоволствие и чест също така и успех на радиото. Сигурен съм, че нещата ще се получат. И като станем големи, пак ще дадем. Да, абсолютно. Пожелаваме ти национален ефир. Всъщност и ние, както и Борко каза, в предаването се опитваме да изнамериме по-новата музика и да я представим на хората. И то музика без ограничения. Това е все пак мотото на предаването. Най-вече новата музика в нашите глави на тримата е важна. Ако може към нея да се придържаме, ще е най-добре. Абсолютно. Това е малко бой към мене. Друси Mansionaire, малко студни. Добре, за финал да ни кажете, планирате ли скоро отново изява някъде на живо в клуб или пък дали имате покана за някакво по-голямо събитие? Всъщност аз знам за едно събитие, което хората тепърва ще разберат на 4 април, но за Gravity Co. Да, иначе за Ape Man да и не. На първия въпрос е да, втория не. Ще кажем подробности, като го доуточним, още сме в процес на обмисляне. Да. Истината е, че нямаме към края на март. Да, нямаме за сега никакви конкретни дати и предложения. Обмисляме, но ние до момента съвсем доскоро нямахме репертуар, нали? Просто нямаше какво да свирим. Истината е, че сега това си е де-факто нова група, да свирим все пак много парчета от Gravity, не е нещо, което искаме да правим. Тая група вече стана въпрос, че има съвсем друго лице и това трябва да става ясно. Но мисля, че сега те първа ще се появим, така и хората ще могат да преценят дали искат да слушат тая музика или не. Да. Ние ще се опитаме да наложиме, ако дори да не искат. Да ги убедим. Така ли? Няма как, иначе за какво го правим? Естествено, че някой трябва да ни чува. Ами виж, ние, понеже ти спомена, че първият ни мини-лайф, тогава свирихме ни 5 парчета на 31 май, тогава не беше спонтанно, бяхме го мислили, че точно по този начин искаме да се появиме и то достатъчно рано, за да знаят хората, че съществуваме, докато ние си правим продукцията. Така ще бъде и занапред. Идеята не е да излеземе, нали, с мечовете и не сме 300, нямаме нито един от нас няма почки. Жалко. Но... Добре, ти може би си придобил. Извинявай. Беше отдавна. Нали?
Това решава голяма част от въпроса с облеклото. Да, трябва да сме облечени през цялото време. Но това, което ще продължим да правим е премерени крачки. Тоест, няма смисъл да се пуснем в живописната българска музикална сцена и да правим лайфове на всяко едно място, само защото сме проект музикален. Сега ние си имаме живот около Apeman, имаме естествено и друг живот в други проекти. Искаме този ход, който ще е следващия, да бъде правилен. Именно затова почваме и с един чест релиз план. Нали? Пускаме парче, след това още едно парче. Искаме хората да разберат, че съществуваме, че сме готини. И когато правиме... Когато излизаме на сцена... Че не съществуваме и не сме готини. Може, че не сме готини, ние си го знаем, но никой няма да разбере. Но музиката със сигурност я бива поне малко. И искаме да не е форсирана. И при всички положения ще работим за фестивали. Окей. Ами добре, за мен беше удоволствие. Пепи иска може би да каже финални думи. Не, смисъл просто жестикулирах глътка от фласка. Ами, да, мерси също така, че ни прие. Никой друг не иска за сега. Но не, всъщност да, ето това е първото интервю, за което са ни потърсили също така. Да. Което прави още по-голямо удоволствие. Не, за нас винаги удоволствие да комуникираме с теб и знаем, че ще чака Блясково радио бъдеще. Дай Боже. Така че ако не ни пускаш, имаме сериозен проблем. Добре, това бяха Apeman, на гости в първото предаване за новия сезон на Shuffle. Сега в следващите минути ще чуем една, може би тяхна любима група Uncle с парчето Ever the Rest. Мерси много, момчета, за мен беше удоволствие. Shuffle. Музика без ограничения.